exploitable. Mais ce qui est quand même un creeper petite fée et près du roi comme une et tu n'as sur le niveau les appareils de ce moment et извиняем ça и у тебя мы кому 12 у него извиняем ça сердце за проект это с ним просто не сел с этих на время ты и тогда пах снежинка какой добрый кот трава так правит тази снежинка добрый чакай все ще имет на помаса какво стана бе я направи всичко ледено тук има някакъв кифт няма да си играят го взимам Може би изглежда малко сложничко, но аз имам план. Първо как ще се направи? Нищо не се получи. Жалко. Дано остане се. Добре, получи се този път. Идеално. Даже се получи сега. Една птичка и не трябва да я жертвам. Добре, успяхме и това. Минахме и 12-то ниво. Сега ще минем 13-то и така нататък. Доста блед как ми лаги и мрази го. Защо не правят таблетите по-издръжливи с повече рам? Много са бъгави. Select spells. Ще избира платито. И тия двете. Добре, избрах патито и снежинката. Патито не мисля да го използвам. Ти. Сте от тук нещо да се опитам да направя. О, да. Остана една прасенце, ще дърчи. Как пък оцелява и на халитет? Мари, лично ми трябваше. Тук обаче може да използвам златното патенце. Може би то ще ми помогне повечко. И имам някаква надежда в него. Да. Получи се по мене нещо и сега не ще използвам синято синята птичка. Какво направих аз бе? Леле, забравих да пусна той магията й. Представете ли си, дами господа, да забравиш да пуснеш магия. Смятам, че вече сме готови. Бъдеш имате развитие, да. Не знаех се, че няма такива, но пак че го минахме. Това е по-важно. Оф, къде са тия клипове, бе? С тия клипове, мен не ме интересува тия клипове. Как се спира, не искам да гледам това. Не искам това да го гледам.
имаше една игра, да те тролне точно когато снимаш. Това направо патито ще използвам. Тук даже бих използвал ефекта от Омино. Нали знаете как? Ефекта на доминото. Побутвате едно, падат доста. Нивата обаче стават за всеки път по-трудни и по-трудни. Така е. Осинята птичка тук ще ни свърши много голяма работа. Да, знаех си. Ще свърши нещо полезно. Сега мога да използвам пачето, тък му по-малко ще. Да, и това го минахме. Идеално остана даже. Получи се просто идеално. Колко точки? Е, 3 звезди. Право бе. Право на вас. Обаче исках предишното ниво да го мина с толкова. 15 левел. Боса. Да видим този път. Ще се справим ли? Нека допием този кътнер, който ни отмъкне яйцата. Мръсни католин. Тей. Тук що съм без? Без жълто път. Ага. Ще отявам това е боса и може би няма да има. Не знам къде те да ударя. Ще правим така. Тук. Тъй. О, да, получи се. Охо. Тук ще ми играе ролята на изстрелване. Може би още можеш да поизстреляш, ама. Сика. Може би мога да използвам жълто. Жълтата птичка. Без си остана само на пасе. Още ли е живо, бе? Стига да е. Това вече е прекалено. Да. Добре, а с какво ще пия? Се пита задачата. А сега ще дойде боса. Ето го. Те. Право ще дам континю и без това ги имам такива кристали. Какво? Охо, идеално. Така. Охо. Леле. Пада му се. Ето и пръси му се пада. Правото ми се да го попутна. Тъй. И пак нищо не стана. Ай, кой е тъй игра? Вече се отчаивам. Вече много ми е. Тъй. Мисля, че това ниво няма да можем да го минем. Минахме го. Ох, как точно. Муцуната при нас. Дойде, още малко ще. Ти ще изключи извън таблета. Е, нямахме много голям брой точки, но все пак успяхме да го минем. Какво? Още друг пос? Ай, стига да е. Кога ще си взима яйцата аз?
15-то с една звезда. Точно чакам на 22-го. Ехе. Я. Бяла Матилда. Капрай. Яйца пуска. Странни птички. Наистина. Да видим левел 16. Так ще го минем. Бих искал да експериментирам Матилда, наистина. Даже имам тази възможност. Така и... Тапвам. Леле. Тая била много силна, бе. Наистина, тая била много силна. Тук вече ще пада по-яко, отколкото преди. Ха-ха, ето тук има една празенца. Добре. Да се оправя с него. Само че няма да е сега, ще бъде след малко. И не трябва да се жертвам така много тези птички. Ясно, пак нищо няма да направя. Само бялата птичка ти постановите. Минахме го, но жертвахме почти всички птички. Това е лошото. Дами и господа, нямаме повече карти и ще ми минем нивото наново. Първото разочарование до сега. Сега този път ще караме по-внимателно и ще гледаме с една птичка повече да убием. Е, давам тап. Сега съм отписал. Така, отново 4 карти сега. Тук това го минахме. Дай не съм. Сега. Този път конструкцията е друга, дами господа, вижте. Тук имаше с кофа сега и с такова. Това се опитваше да лети. Ти много скоро тук заборим. Не знам какво да правя сега. Наистина. Нямам си ни идея. Не направих. Ти ако можеш да кацнеш някъде, ще е добре. Кога успя да се дигнеш, бе? Ами, явно няма да успеем. Явно ще опитаме някой друг път за 16 левел. Нямаме късмет нещо. Да. Щом
два пъти паднахме, явно нямаме никакъв късмет. Е, ще опитаме трети път. Все пак не се предаваме толкова лесно. Това го минаваме без проблем. Обаче тук е се. Там пак има. Добре, сега вече си мой. А така, точно така исках да стане. Моля, останочно пази, ай стига да е. Много шантово вече си маста в тази градни си. Ох, най-накрая. И какво сега останахме с една бяла птичка. Тей. Ще разчитаме на тази бяла птичка, наистина. Трябваше да мина малко по-отгоре, за да пусна яйце. Тей. Хайде, може би този гюле, нещо. Не, стига да е. Добре, последен опит. Докато не си изпрехосваме сърчицата. Вече ми е омръзна. Честно казано. Наистина, омръзна ми. Айде, айде. Стига си ми го писал, разбрах вече. Ще да ги разбия повече. Така, сега, да видите какви сте. Идеално, това път ще ми е по-лесно. Така, направо минавам през него и... И тей. Се получи по-добре. Добре, този път ще го минем, този път ще го минем и имам такова чувство. Червената ще използвам, само че искам да отера малко по-лъвното. Пътни, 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 моля те, пътни, бе. Стига, бе. Ева тук. Хайде, сграда, пътни. Да. Да, да, ми господа, минахме 16-то ниво. Минахме го. Да, но, моля те, Тайвин. Минахме го. С много умиране, но успяхме да го минем. Това е най-важното. А, не, не ми се гледат пак видеоклипове, моля ви. Айде те, не ми се гледат това. Те... Окей, уважаеми си. Зрители, ако епизода ви е харесал, коментирайте, споделяйте, абонирайте се на най-важното. И то следващия път, в който ще минем още няколко нива,
И така че, довиждане и се абонирайте, моля ви.